Здравейте, приятели и добри! Добра среща в пролетните дни! Тази вечер сме се събрали тук и се молим за сполука. Да се украсим с медни красиви и да чуем песни мили. Здравословна практика да разберем, сила здраве да се облечем. Пролет пъстра да ни оживи, да сме чисти и добри. Още мъдрост ще научим днес. Филм ще гледаме с интерес. За Спасителя Христа, от Учителя Слова, ще възлюбим жито мило, тайната на еволюция разкрило. И да сътворяваме живота нов, с мъдрост, истина, любов. Нека в тези мигове прекрасни ни споходят мисли, чисти, ясни. Да ни служат в радост и тъга, с тях да подобрим света. В този миг на единение ви желаем благо настроение. Вдъхновение да блика от сърцата, светла радост в душата. Музика да зазвучи, вред хармония да сътвори. Thank you.
Здравейте, приятели и гости! Христос Воскресе! Добре дошли в Светата седмица на едно събитие, за което трябва да бъдем благодарни на съдбата, първо, че не дала повод да се случи, и второ, благодарим на организаторите, които така добре са постарали да го организират и да го режисират. Благодарим за прекрасната музика, благодарим въобще за възможността, за свободното време да бъдем тук и да се насладим на всичко, което ни очаква, което вече върви. И когато се научим да благодарим за всичко, накрая благодарим за живота, и това е основата на здравето, тъй като една от темите тази вечер е наистина здравето. Искам да кажа няколко думи, няколко нахвърлени мисли, които ще се опитам да подредя. Преди 91 години учителя Петър Дънов изнася една много кратка беседа пред група приятели, младежи. И трябва да сме много доволни, както е една от мелодиите, че всъщност този текст, въобще тази беседа се е запазила, тъй като аз не само като човек, като учител, който се занимава по биология, с биология, но и от общочовешка гледна точка считам, че темата, която е засегната в беседата, която после ще видите, предложена от издателство Бяло братство, наречена Велик денски подарък, може да бъде проучена и приложена. Става въпрос за лечебните свойства на водата. Това е само една част от всички методи, които учителя Петър Дънов в своето учение е дал за приложение и за лечение, тъй като една от основните теми въобще в учението е здравето. И когато говорим за здравето, той е дал много методи за поддържане и възстановяване на здравето. Сред тях можем да изборим паневритмията, музиката, дори която сега чухме, със сигурност се е изликувала вече някой. В началото, когато им предложиха, че трябва да кажа няколко думи, им беше много чудно, тъй като метода за лекуване е свързан с потение. Аз от малък много трудно се изпотявам, но когато човек застане пред толкова много хора, вече е по-лесно. Така, който иска да приложи този метод, после може да се смине местата и ще разбере, че наистина това е така. Покрай всички неща, всички идеи, нали, които учителя и насоки, които учителя Петър Дънов е дал за лекуване, част от които вече споменах, музиката, паневритмата, гимнастическите упражнения, дихателните упражнения, има няколко, които са свързани с така наречените от него 4 фактора на здравословния начин на живот, които са свързани с храненето, с дишането, с употребата на водата и с употребата на светлината. Една част от тях вече в продължение на тези десетки години, когато учението на учителя постепенно навлиза сред хората и започва да се прилага, са твърде известни. Мога да спомена само два от тях, например, житната диета, която е поела съвсем собствен път на развитие, вече толкова популярна. Това е един балансиран начин за физическо и за духовно здраве, изключително разпространен сред хората. Друг такъв метод, да кажем, е използването на завета на цветните лъчи на светлината. Тук обаче в тази малка книжка, на няколко страници, може би за около 20-30 минути, учителят Петър Дънов е показал нещо изключително важно, което много ще се радваме, ако се реабилитира до толкова, че да бъде сложено наравно заедно с житната диета. И това е така наречения кръстен на беседата и събитието днешното, е така великденски подарък. Това е използването на водата и по-точно използването на водата за изпотяване. А от изпотяването да се върви към здравето. Когато говорим за водата, знаете, че вече в света има много изследвания на световно известни учени, университети, които се занимават с проблемите и със свойствата на водата, с нейните лечебни качества. От беседите и лекциите на учителя Петър Дънов знаем, че водата притежава съзнание, тя се родее заедно с мисълта, с светлината, има определени качества, които, влизайки вътре в нас, в тялото, тя оставя своите лечебни свойства, разбира се, взема всички нашите чистоти, поднася ги горе, буквално на небето, където се пречиства и слиза в този кръговрат на водата, така известен и изучаван още в училище, който по аналогия можем да сравним с пътя на душите, които се изкачват горе, пречистват се и пак слизат. Така че могат да се направят много връзки и аналогии с всичко това, което е описано вътре в тази беседа. За употребата на водата учителят е дал много насоки. От традицията, която съществува да се пие сутрин на гладно топла вода, до пълните термоси, с които не се разделяме, когато ходим на екскурзия, до
включително и за различните начини за изпотяване, например носене на вода от извор, да си вземеш да си напълни чиста вода, бистра, прясна, да занесеш до вкъщи, което той нарича новия начин на лекуване, на всъщност новия начин на лекуване за новата епоха, която вече сме всъщност. Не сме твърде далеч от едно много известно миналото кладенче, което се намирало в Диана Бат. Много от неговите последователи на учителя Петър Дънов са ходили в Диана Бат с томите да носят вода и по този начин да се изпотяват и да се лекуват. Препоръчвано от учителя дори да се носи с едно много голямо буря, което да бъде сложено на една каква количка, не да се пута, разбира се, но да се по всякакви начини водата, нали, да може да се издирва там, където има източници на чиста вода, да се отнася вкъщи, това да предизвика усилия и това усилие всъщност да ни лекува. И вече се доближаваме до един от начините, който е описан в Великденския подарък, в беседата Великденския подарък. Не бих искал обаче да го споменавам само отделно, тъй като там е споменато, че човек трябва да използва чистата и преварена вода, изпивайки няколко чаши, и ще споделя нашия личен опит, разбира се, тъй като този метод за лекуване е комбиниран с дълбоко дишане, с разходки сред природата и с определен начин на мислене. Към дълбокото дишане се добавя и дълбокото мислене, в което се изключат всички тревоги, всички безпокойства, всичката симптоматика на каквито и да е болести. Всички тези компоненти, взети заедно, разбира се, слагат една гаранция, една основа, че приложението на това, което е описано, този опит, който е описан в тази беседа, може да доведе до добри резултати. Когато говорим за изпотяването, е добре да имаме обща информация, обща култура за това какво представлява изпотяването, какво представляват потните жлези. Това всеки може да го намери. Има два вида. Колко са на брой е описано в научните данни, са между 3 милиона, а в беседите са споменати, че са 7 милиона. Всъщност, по принцип те представляват малки каналчета, нали, които извеждат водата, тя може да се изпари, така както го имаме като наследство, като човешко тяло, са представени всички природни царства и ние като едно наследство от растенията, които имат транспирация и от част от животните, където пък има изпотяване, ние сме наследили и това, така че през тези каналчета излиза водата, която може да се изпари, може да остане и по кожата. Това количество вода в зависимост от дейността, от интензивността на тази дейност, която имаме физическа и психическа, може да бъде дори над 10 литра. Така че представете си какво количество трябва човек да изпие или да навакса чрез храната или чрез плодовете, за да може да набави всички тези ежедневни загуби, които пък сега са затоплени на времето, стават още повече. Така че по същество, когато говорим за тези каналчета, за тези малки порички и дупчици, през които излиза водата, няма как да не споменем, че водата е като една среда и условия за органичния живот, който е резултат, нали, на физиологията на човека. Тя е необходима и за нещо друго, особено важно. Тя е едновременно носител, е едновременно проводник на една от основните сили в природата, това е магнетизма. Тъй като можем да ги разделим на две, електричеството и магнетизма, светлината, въздуха и мисълта по-скоро можем да ги причислим към електричеството, докато водата и чувствата, и нашите емоции, емоционалното преживяване на нещата със сигурност можем да бъдат отнесени към магнетизма. И по тази причина всички тези малки дупчици, които трябва да бъдат отпушени, за да бъдат като едни изворчета, които трябва да бъдат, нали, възстановени. Между другото, този извор Диана Бат вече не работи, не ходете да го търсите, той е затрупан от бомбардировките през войната тогава, но пък съвременният човек, който сега е бомбардиран от много неща, информационни бомбардировки, всякакви други стресови, изкуствените материали, които ползваме, включително и храни, водят до това, че тези малки дупчици се запушват и ние трябва да намерим начин да ги отворим, тъй като иначе природното електричество и природния магнетизъм няма как да циркулират в нас, няма как да достигнат до гръбначния стълб, няма как да се движат в тялото, съответно това са предпоставки за различни болести. Така че както искаме изворите да бликат и да текат, по този начин човек трябва да отпуши своите малки дупчици, малки изворчета, които се намират там някъде скрити, невидими по кожата.
Когато сега говорим за приложението точно на конкретния метод, той е даден, че може да се прави от 25 април, така че съвсем сме в срока. Имаме 10 седмици до 4 юли, случайно лучен, нали, като деня на независимостта. Явно човек трябва да се получи тази независимост от болестите и да се освободи от тях, да си направим един такъв паралел. Така че, започвайки от 25 април, ние можем да прилагаме най-малко два пъти в седмица такъв тип лечебно изпотяване, което се заключава в следното. След като сме ходили на разходка сред природата, сме се радвали на красивите картини, ако можем да си го позволим, нали, тези, които ходят на работа, няма ще бъде по-трудно, но може да си го правим на ума, а изпотяването може вкъщи. Когато ние го прилагахме, можехме да ходим сутрин най-малко два пъти в седмицата сред природата, прекарвайки около час-час нещо в наблюдаване на такива красиви картини, връщайки се, се кипва вода, нали, там се практикува, разбира се, дълбокото дишане се практикува сред природата. И когато се прибереш вкъщи, лично ние, като представители на два доста различни типа хора, говоря за Светла и за себе си, тъй като аз наистина трудно се изпотявам, а за нея е по-лесно, тогава ние го прилагахме по различен начин. Ако за нея е било достатъчно да изпие 2-3 чаши топла вода и вече да се изпоти, аз трябваше да облека всичките си дрехи, да си сложи краката в топла вода, да се завия с едно одеяло, да сложи, по някакъв път съм слагал и шапка, и след това още, нали, пред мен са наредени чашите, и аз започвам да пия една след друга. И вече към третата чаша, естествено, топлината отдолу и отгоре се слива. И най-накрая се предизвиква това изпотяване. След като човек се изпоти, е описано, че трябва да стане, да се обтрие с суха кърпа, след това да се преоблече и след това да изпие още една допълнителна чаша вода, която да възстанови тази топлина, която е излязла с водата, тъй като една от функциите на изпотяването е естествено да се поддържа постоянната, нали, тази температура на тялото. Това е за използването на водата. Може да се опита, не е чак толкова трудно, пак казвам, зависи от типа хора, колко бързо могат да го направят. Това зависи колко вода съответно ли трябва да изпият. Това е опита за прилагането на изпотяването. Той идва след като човек предварително през февруари месец е направил житния режим и влизайки в пролета с тези 10 поредни седмици, подготвяйки се, като резултат, учителя Петър Дънов споменава, че това е една подготовка за следващата зима. Когато ние сме го правили, не сме имали разболявания през зимата, статистически, нали, доказано от двама човека, тъй като клетките успяват да съберат необходимата им енергия и да я складират, тъй че не се знае от кого е видял как се правят компоти и буркани за зимата, дали ние от клетките или те от нас, но те успяват да задържат тази прана и тази енергия, която се натрупва от месец април до месец юли и съхранявайки я дават едно условие, нали, за здравето и за това да не ходим да търсим всякакви лекарства през следващата зима. Ами само мога да ви пожелая да се зарадвате, да се порадвате, нали, на всичко това, което е описано вътре в беседата. Тя е донесена тук и като подарък от организаторите. Успех с изпотяването и ви пожелавам здраве. Хубава вечер! Сега нашата програма ще продължи с прожекция на филм. Филма се казва Учителя за Христа. Малко ще ви разкажа за него. Той е направен изцяло от цитати от учителя, най-вече от беседи. И също цитати от Боян Боев, който разказва разговори между него и учителя. Вие може би добре знаете, че цитатите във всяко отношение не разрешават проблемите. Те само са една хубава основа, но и за това филма, той е дълъг, малко над половин час е. И ще видите, в него има много цитати. Тоест, целта е да се опитаме да се потопим по-дълбоко в атмосферата. Разбира се, не можем, защото беседите от учителя са хиляди. Според Боян Боев, във всички говори за Христос. Това не може да го обозрем, но всъщност във филма все пак ще придобием някакви впечатления. И едно от нещата, които искам да ви кажа за филма, е защо
и защо се занимаваме с Христос и с християнството. А това е защото учителя казва, бъдещата религия е езотерическото християнство. Тоест, разбирането на Христос и на християнството е нещо, което е пътя към бъдещето, който вървим по този път. И ще видите в цитатите казано много по-хубаво всичко. Във филма учителя какво казва за християнството, за Христос, за методите. Много интересно ми беше. Бяха много цитати, от тях махах повтарящи се, за да стане все пак някакви разумни граници филма. Който после поиска да го сподели на някой друг близък, има го качен в YouTube. Така че може да го прати оттам. Сега, приятно гледане. Добре, готови сме, светлината отново е тук. Сега, преди да започна с това, към което ме призовахте да споделя, някак си усетих, че след всичките тези красиви картини и цитати и слова за Христос, просто ще се опитам чрез някакъв така по-плавен преход да премина. И реших да споделя личното си вдъхновение за това как започнах всъщност да виждам Христа, всъщност да го виждам, да го чувам и за това как вярвам, че всеки един го прави. Просто не съм сигурен дали всеки го знае и затова просто така с няколко изречения. Първо ще започна за вярата. Така, преди време си говорихме с Калян за вярата и той каза нещо много красиво, че вярата не е нещо просто, което си мислиме, че знаем и просто вярваме нещо така въобразимо, а вярата всъщност е дело, всъщност е действие. Ако аз кажа, че ако някой ме попита, вярвам ли, че тази ролка с хартия може да отиде на пианото и аз казвам вярвам, обаче ролката си стои, значи много не вярвам. Или всъщност мисля си, че вярвам. Но ако взема така тези хартийки и ги оставя там, ето че всъщност моята вяра всъщност вече има плодове. И така стана и с Христос, казах си, нали, той е жив, сега повече е сред нас, много, много повече, отколкото преди 2000 години. Дали тогава къде е? И тогава започнах да го виждам, защото човек като търси нещо го намира. И се замислих за Библията, четейки Библията, не знам колко от вас, но ще се сетите, ако сте чели. Когато преди Възкресението, всъщност по време на Възкресението, нека кажем, отива Мария и не го намира тялото на Исус. Но хоп, явява се един човек и почва да й говори, тя си мисли, че това е градинарият. И го чува, всъщност не иска да го чуе, защото си мисли, че е градинарият. И само след малко осъзнава всъщност, че това е Христос. Следователно Христос е в градинарият. После учениците плават в морето и виждат един човек на брега. Призовава ги, казва им 2-3 благи думи. Петър тогава е един от апостолите и той отговаря с 2-3 благи думи. Но Йоан му казва, Петре, това е Христос. Петър скача, се облича, се тича и отива при Христос. Ето пак той се проявява чрез един друг човек, не и чрез Исус. То още преди 2000 години той е започнал да се проявява чрез различни хора. Как се проявява? Чрез любовта, чрез мъдростта, чрез истината. Едно малко добро, когато направи някой, аз виждам живия Христос в него, защото го търся. Чуват ли ме между другото всички добре, защото микрофонът е така малко по-далеч от мен? Да. Добре, благодаря. И просто това искам да споделя с вас, как ние всъщност го виждаме и го чуваме, стига да го търсим. Ако го търсим да се прояви във всеки един от нас, той наистина се проявява. И сега да премина към това, към което ме призовахте. Днес ще изиграя ролята на един сеяч. Така пред вас съм, за да посея едно вдъхновение. Едно вдъхновение към нещо мъничко и това е към житното зрънце. И житното зърно, хлябът наш насъщни. Едно от прекрасните неща, чрез които можем всъщност да се докоснем до Христа. Учителят в своето слово, почти във всички беседи, говори за Христос и също така много често споменава житното зърно.
има нещо много, много свещено, нещо много сакрално, нещо много силно, което се съдържа в това житно зрънце. И много от нас сме забравили, не за друго, просто защото сме родени в един век, където вече житеното зърно не е толкова голяма част от нашето ежедневие, каквато е била последните хиляди години, където основното нещо ни е била работата с житеното зърно, защото то е било и основната храна, която, чрез която всъщност сме задоволявали не само нашите физически нужди, но сме се свързали и с Христа. Именно затова хлябът е нещо много свещено. Така учителя споделя, че много е разумно хлябът да бъде дар. И е силно препоръчително да не се търгува с него. Така и група приятели, група съидейници, всъщност всеки, който е повярвал в това нещо, се събират, правят опити да го отглеждат, да го сеят отново на ръце, да го жънат, да се отнасят всъщност към житеното зърно, така както към Христа. Пак така ще трансформирам разговора към здравословната част. Житеното зърно, казва учителя, е най-чистата храна. И дори най-големият разбойник, ако известно време се храни само с жито, ще стане един добър човек. Доста добър човек. Чрез житеното зърно ние посяваме в себе си, ние се свързваме по-скоро с мислите на светлите същества. Аз лично разбирам под Христос всъщност съвкупност от всички разумни същества, не като едно тяло, нали, тялото на Исус. И според мен житното зърно е наистина един от прекрасните начини да се свържем с тези светли същества. Слав сподели много хубаво нещо за изпотяването, аз вече го прилагам. И тези от вас, предполагам повечето, аз доколкото виждам, сте запознати с житния режим, така познати хора. Ако не сте запознати, това е наистина един прекрасен начин да си подарим здраве на всичките нива, не само на физическо ниво, но и на психическо, и на духовно. И по-скоро ще се радвам, ако мога да ви вдъхновя. Всъщност житеното зърно не иска много от нас, то даже нищо не иска, но това, което най-много можем да му дадем е благодарността. Благодарността, че го има. Благодарността, че той е част от повечето храни, които консумираме. Благодарността, че преди хиляди години, когато човечеството е било паднало, от небето са били изпратили точно житеното зърно и то е спасило човечеството. Това е, което пише в Словото. Аз ви благодаря, че всички сме тук. Сега на излизане всички ще може да се докоснете до тези житени зранца, които така са отгледани от много хора, много приятели, с цел да бъдат споделени даром, за да можем да посеем в себе си тези добродетели. Това да можем да даваме, да можем да получаваме, да се свързваме с чистотата. Истината е, че за да бъдем във връзка с Христа, за да го виждаме в нашите приятели и най-вече вътре в себе си, трябва да имаме чистота. Ако житеното зърно, както и водата, е най-чистата храна, това наистина може би е един голям ключ за връзка с Христа. Разбира се, светлите мисли, чувства, добродетели, но то всичко е съвкупно. Словото, хлябът е словото. Благодаря отново, че сте тук. Който дар проявява, прави път. Доброто проявява, изворите кът. Дарът, който получава, ще е дважди по-богат. Щом тръгне да раздава на брат и непознат. За вас е в дар поднесен хляб, силен, месен с любов. И ей тая песен. На доброто
Oh,